Сега ще разговаряме и с народния представител Красимира Катинчарова от политическа партия Величие. Виждате каква е гаврата към младите медици в България. Онзи ден в Народното събрание видяхте как демонстративно някои депутати излезнаха от пленарна зала. Всичко това какво прозира? Прозира незаинтересованост и страх, защото в България върви план за унищожаване на републиката, експроприиране на територията, превръщането й в частната електроцентрала на Европа, в сметището на Европа, в мигрантското гето на Европа. Тук в момента достигаме чрез наши разследвания до удивителни факти, от които на човек ще му се смрази кръвта. Унищожава се в момента животновъдството в България. Сега са овцете и козите, но наред са кравите. И затова ние отново ще повдигнем въпроса. Но най-важният ресурс на една държава са хората. Тук аз не съм виждала скоро такъв протест, такава красива гледка, такава радост за очите. Наоколо са млади хора, светли лица, интелигентни погледи. Това са хора, които неведнъж протестираха и казаха, че не искат да емигрират. Не искат да се махат от държавата. И стигаме до въпроса, който ние често задаваме с вас. Какво е наред в България? Кажете едно нещо, което е наред. Величие тук. Това е наред в държавата. Ние набъбваме. Недоволните хора все повече осъзнават, че това повече не може да продължава. И след като ние обявяваме като точка номер 1 в дневния ред е да махнем това правителство, което колаборира с най-тъмните кръгове от европейските елити, които нямат за цел да развиват България като пълноправен член на Европейския съюз, а като територия васална, контролирана, подвластна, подслушна. Тези хора на върха на държавата разпродават тази държава, за да спасят собствения си задник. Ние много пъти сме показвали техните лица, казвали сме имената им и ако хората не осъзнаят, че докато тези хора са на власт, ще вървим в тази убийствена посока, България ще загуби и тази красота, която е наоколо. Величие внесе законопроект, който да гарантира на младите лекари, на средния медицински персонал и на асистентите, санитари и така нататък, от които също има попилща нужда, законопроект, който да гарантира достойно заплащане. Той беше отхвърлен на комисия, а в зала срещу него беше гласувано с против. Ако имаше здравомислещи хора в тази държава, в този парламент, нелегитимен между другото, няма да пропусна да кажа, ние щяхме да обърнем този тренд и да задържим тези млади хора, които идват и ти казват: искаме да останем тук, не ни гонете, обичаме си държавата, учили сме тук, тая държава ни е изучила, плащали сме за нещо, можем да дадем, искаме да останем. Това е безумие, което се случва. Тук говорим обаче за новото поколение на България, гаврата с него. Вашето послание към младите медици, защо трябва да останат тук и да се борят, каквото и да става. Не се отказвайте. Останете тук. Няма да е лесно, но посоката е правилна. Пътя си струва. Всяко усилие си струва. Останете тук и нека заедно да направим държавата си годна за живеене. Така че да има какво да оставим на децата си, защото тая земя сме взели назаем от тях. Ние трябва да им дадем възможност и причина да останат, след като сме вложили толкова много в тях. Те са нечии деца, те са нечии внуци и хората, които заминат за чужбина, няма да бъдат щастливи. Ще бъдат откъснати от корена си, ще работят в друга среда, на друг език. Вярно, сигурно ще получават много повече пари, но парите не правят човека щастлив. Удовлетворение той получава от това да бъде осъществен, да прави това, за което е учил, това, там, на където го води сърцето, там, където има способности. А медицинското изкуство, държа да кажа, защото това не са просто хора занаятчии. Медиците са хора на медицинското изкуство. Това да подкрепиш живота, да го върнеш към продуктивната му страна е дейност, която е докосната от Бога. И ние тези светли хора, които виждаме тук, трябва да ги запазим на всяка цена. Супер. Едно кратко напред. Едно кратко.